Здравейте! Добре дошли в моя YouTube канал Илана Art Design. Както може би вече знаете, аз съм Илана и се занимавам с декорирането и организирането на специални събития. От доста дълго време не сме качвали видеа. Единствената причина за това е изключително динамичният сезон 2023. Той ни донесе много позитивни емоции, успяхме да сбъднем мечтите на много от нашите клиенти. Благодарни сме за това, че те се свързаха с нас след тяхните тържества и успяхме да имаме обратна връзка с нашите клиенти. Изключително доволни, заредиха ни с много ентусиазъм да продължаваме и следващите години да творим все нови и интересни неща. Бяхме на едни от най-хубавите дестинации за сватбени тържества. Направихме няколко корпоративни събития. Между другото, другата седмица ни предстои коледно тържество на наши клиенти, които преди 2 години отново ползваха нашите услуги за тяхното коледно тържество. Ще направя едно отделно видео, в което ще може да видите една от новите техники за декориране на елхи. Нашите клиенти държат отново да приложим светло ледено синьо като цвят, така че няма да има голяма разлика между детайлите, които правихме преди 2 години. Между другото, миналия път също ви взех с нас в спа хотел Старосел и успяхме да ви покажем декорацията на коледно тържество. Силно се надявам да имам силите и времето да ви взимам на повече места другата година. Поставила съм си го за цел. Също така искам да направя и едни полезни видеа за всички наши клиенти, защото голяма част от хората, с които се срещам през годината, се затрудняват в това да организират своето сватбено тържество. За жалост, все още нямаме културата да ползваме сватбени агенции, но ще ми е интересно да напишете в коментар коя тема би била най-полезна за вас. Ще направим отделна тема за изграждането на сватбения сценарий, какви традиции е хубаво да включите в вашето сватбено тържество. Също така, може би ще премесим различните идеи, които всички младоженци заимстват от американските сватби, вкарват се в традиционната българска сватба, което пречи на голяма част от гостите, защото те не могат да изпитат максималното усещане за партия и тържество, защото то е натрупано с различни традиции, голяма част от тях не са български и всъщност стават едни интернационални сватби, в които в един момент осъзнаваме, че липсва именно купон. Мисля, че в крайна сметка сватбата се прави, за да се помогне на младите и най-вече да се забавляват всички присъстващи на сватбеното тържество. Имам още много идеи за видеа, но се надявам да имам повече техническо време да снимам, защото наистина обожавам моята професия. Това е моята страст, моята любов и мисля, че всички клиенти, които работят с нас, осъзнават, че при нас не всичко е на всяка цена. Определено
Няма клиент, с който да съм работила и да не сме станали след това приятели, изключително близки, да не се чуваме. Може би месеците, в които организирам тяхното тържество, ставайки близка с тяхните виждания, желания, все пак това е най-специалният ден в живота, води до тези позитивни емоции, които изпитваме и по време на сватбеното тържество. Много ми се иска да ви взема на някои от сватбите, които организирам, да видите как протича въвеждането на булката, първия сватбен танц, рязането на тортата и всички най-емоционални неща, които се случват по време на сватбеното тържество. Единствената причина да не съм го правила до сега е, защото съм изключително напрегната в един такъв момент. Нали разбирате, че хората са ви наели, са ви гласували огромно доверие да направите тяхното сватбено тържество. В един момент аз нямам време, нито сили да се занимавам с нещо странично. Силно съм фокусирана в изпълнението на сватбения сценарий и най-вече гафовете, които се случват, защото няма сватба без гафове, да бъдат така прикрити, че нито младоженците, нито гостите да разберат. Именно за това и всъщност наемате фирма, за да ви спести главоболията, които винаги се образуват по време на сватбеното тържество. Но и за това ще направим отделна тема. Поставила съм си за цел до пролетта да пусна няколко тематични видеа, които да бъдат полезни за вас. Защото ако за мен това е удоволствие и рутина, напълно ми е ясно, че когато едно момиче получи пръстена, тя започва от нулата и няма как да знае какво й предстои. Дори чисто емоционално няма как да бъдете подготвени, тъй като имам голяма част от клиентите, които седмицата преди събитието, ако месеци наред са били супер спокойни, не са давали вид, че се притесняват, седмица преди това събират толкова емоции и са толкова изнервени, че не могат да бъдат познати като хората, с които съм се срещала преди това. Също така ми се иска да направим някое видео с някои от бъдещите ни клиенти, които може би ще ви споделят грешки, които са допуснали. И това е възможно. Имам наистина много идеи за видеа. Не забравяйте, пишете ми за нещо конкретно, което би ви било полезно, лутайки се между всички сайтове, от какво имате нужда, за да ви се помогне и коя тема би ви била интересна от човек, който 13 години само прави сватбени тържества и смело мога да кажа, че единствено опита може да научи да ви предпази от някои грешки и не мислете, че не се правят грешки. Всички сме човешки същества. Да не говорим, че когато съберете 130-40 човека на едно място, няма как да знаеш кой какво ще му дойде на идея, какъв гаф може да се образува, но истината е, че хората, които наемат сватбени агенти, ги наемат точно за това, за да успеят да премахнат това напрежение от себе си. Пределно ми е ясно, че има сватбени тържества, които са с доста по-малки бюджети. Именно за това ние сме поместили стандартните ни цени в сайта с идеята нашите клиенти да знаят, че независимо от това дали ще направим декларация за 500 лева или за 5000, ние ще вложим еднакво сили и желание да им направим възможно най-хубавата украса. Същевременно няма как да желаете от нас да получите същата услуга, която са получили клиенти, които са платили 10 пъти повече. Това мисля, че го разбирате и вие и аз. Но това не означава, че няма да ви обърнем същото внимание, както сме обърнали на клиентите ни, които имат повече средства, повече възможности, искат да наблегнат на декларацията. Има страшно много клиенти, които просто не държат на това. Те наемат едно прекрасно място, има събития, на които ме наемат да ги организирам и декорирам с съвсем семпли детайли, с които да се придаде просто тържественост, но определено не държат на пишна украса. Каква ще е украсата, вие сами ще решите.
Затова съм тук, за да ви помагам, да ви покажа различната гледна точка. Ще снимаме едно видео, да видите, когато събираме декорациите, на какво приличат ресторантите, залите, защото повечето наши клиенти смятат, че сме до красивата част, която поставяме нещата и си тръгваме. Но на следващия ден или през нощта, независимо дали е сняг, буря, дали трябва да станем в 4 през нощта да събираме, това нашите клиенти не го виждат. Може би едно такова видео ще ви е интересно, за да видите колко много страни има нашата професия. Подготвим следващото видео, а то е свързано с коледна украса, така че трябва да ни е коледно, защото предстоят едни от най-хубавите и светли празници. Ще се радвам да се абонирате за канала, но независимо дали го направите или просто гледате нашите видеа, по-скоро ще събирам положителни емоции, ако ми пишете дали видеята, които поместваме, са полезни за вас, за да имам стимул да продължавам да правя видеа със същата тематика. Много усмивки и позитивни емоции. Чао!